България го има. В тези красиви дефилета на реките, които протичат от северна страна на водопад на планината Беласица, намираме се пред водопад Вретеното, част от трите ключки водопада. Чергата, Метлата и Вретеното, всеки един носещ тази форма на битови уреди. Единият приличаш на черга, другия приличаш на метла, а третия най-красивия приличаш на Вретено, което сяка се навива около скалата, през която протича. Приятели, тук сме на 22 май, за да видим пълноволието на тези прекрасни водопади. Планината Беласица в най-съвършения си вид.